намерих нещо брутално и не знам дали да ви го покажа. Намерих ето тези сокчета, които са много вкусни и са вътре с лимон, портокал, ябълка и това. Защо телефоните, бе? Ето, виж какво ми сложиха в кошницата. И също така гледам и ето тези сокчета от очакай, че ще са тук. Ето тези мини сокчета са много полезни и вкусни. Ей, за кой купуваш тия работи, бе, човек? Стига сте ми пълнили кошницата, аз си пазарувам. Ето я, намайкам приятелката. Севда се казва. А там е майка ми, ето там. Айде, какво ще купиш още, бе? Обичам ви, хора. Ако не за канала ми, харесайте тях и мен. И също така нашата кошница, която поздравах. Чао, обичам ви, благодаря и лайкнете видеото, абонирайте за канала ми.